Днес ви представяме наследникът на една от най-легендарните и желани коли някога, а именно CLS. Този модел е трето поколение от 2018 година. Под капака получаваме праволинейен 6-цилиндров дизел двигател с 280 коня и понеже е дизел има много нютони, а именно 600 Нм въртящ момент, което допринася за от 0 до 100 за 5,5 секунди, заедно с Formatic система. Въпреки че е базирана на E-класата, за да допринася на CLS стила, капака, както виждате, е много голям, за да може да изглежда максимално като кола, както много я приличават. Колата е с AMG пакета и идва с по-спортна предница, с Multi-beam LED фаровете, които се движат, за да може да имате максимална видимост. Има две емблеми и преди да сте се запитали защо има две емблеми, тази тук е сложена и в нея са абсолютно всички сензори за разстояние и така нататък, и отгоре над нея е камерата за 360 паркинг камерата. Отстрани виждаме 20-инчовите черни AMG джамчи и като минем настрани виждаме Edition Lamp баджа, огледалото, което е с мигача и сензорите. Може да видим, че колата е дълга, тя е базирана на E-класата и е 5 метра дълга, широка е 1,90 и висока е 1,40 м. Отзад с AMG пакета получаваме този малък спойлер и по-спортната броня. Имаме типичните за CLS фарове, които изглеждат като очи. Интересен факт е, че тази кола често се бърка за AMG GT 4-вратното купе, а тази е половината от цената. Тук е още една от камерите за 360 градусовата гледка, а вратите са без рамки, което е още една разлика с E-класата. Вътре се настаняваме отново в кожени седалки, които са ни обгърнали, за да може да не се клатушкаме наляво надясно при рязки завой. Тук можем да видим дървото, което е избрано като опция в тази кола. До него са контролите за седалката. Ето имаме 5 опции, от които може да местим. Имаме 3 режима, които може да запазим, което означава, че аз съм си избрал една конфигурация и съм си я запазил за режим 1. Следващия човек, който си е запазил конфигурация за режим 2, влиза и цъка режим 2, наглася се на него. Няма нужда всеки път да си избирате наново, да се намества. Пренасяме се ето тук към облегалката, която е типичната за Mercedes, отваря се от двете места. Вътре имате място, два USB порта. Тук е контрола за екрана. Ето бутоните за менюто, бутона за звука, за режимите. На централната конзола виждаме, че е Edition 1. Тук като отворим, виждаме място за съхранение, два държача за чаша и 20 волтова букса. Тук имаме малък аналогов часовник. И от тук са ни контролите за климатика, за менюто, за радиото и бързи контроли, които ви трябва. Можем да видим малко по-нагоре, че цялата кола има типичното за Mercedes амбиентно осветление, даже в отдухването. Има жабка за пасажира, тук са инструкциите за колата, преместваме се на волана, което е най-важното днес за шофьора. Волана е с кожа, има метални елементи, от тук се контролира звука, от тук се контролира режимите. Имате отдясно контроли за екрана, които са тъчскрин. Имате навигация, радио, което е също с медията, телефон, който може да звъните, офис в колата, Mercedes Connect, настройките за колата. Избираме това и от тук виждаме всичко, което се може да ни трябва. Предупреждения. От тук може да засечиме време на писта, естествено тук няма наблизо писти, време на писта за от 0 до 100 или четвърт миля. Следователно не ви трябват специални оборудвания, за да си следите времената. Амбиентното осветление има страшно много опции. След това са настройките на системата,
откъдето може да избирате за аудио, Wi-Fi, Bluetooth, но както всички знаем, на нас всички не е по-лесно да си използваме телефоните. Затова колата може да се свържи и с Android Auto и Apple CarPlay. От тук са различните стилове на екрана. Имаме спорт, класически, прогресивен и от тук се настрояме отново амбиентното осветление. А отляво е контрола за таблото на шофьора. Ето, може да се избере какво да има на всеки един от панелите. А за да се регулира максимално температурата както вие искате, имате и 3 режима на отопляне, имате един режим на отдъхване, а за звук имате най-високо качество Burmester аудиосистема. При задницата мястото е малко по-лимитирано заради купе дизайна на самата кола, но отново сме настанени в тези кожени седалки. Имаме място за съхранение. Тук са ни контролите за климатика на задните седалки. Ето откъде ни слизат. И тук имаме малко шкафче. Естествено за хората с бебешки седалки. Тук е място за закачване на бебешките седалки. Ето тук ни е и самата огледалка, която отново е в кожа. И държачите за чаши са скрити удобно. Ето тук. И са два на брой. Ето тук имаме малко място за телефон, документи, по-така плоски тънки неща. И ако трябва да носите нещо по-дълго, имаме директен контакт с багажника. Именно багажника. Багажникът е електрически и така като погледнете няма да намерите откъде се отваря, но е много хитро скрит в емблемата. Ето тук, въпреки че е с формата на П, имате достатъчно място. Тук могат да влязат около 4 куфара. Ако примерно носите много торби с покупки и се лизеете ръцете, натискате този бутон и автоматично се затваря багажника и се заключват всички врати. Ето го, отляво на него бутона за затварянето на багажника. А ако искате да притежавате наследникът на една от най-легендарните коли, заповядайте при нас в Perfect Auto. Намираме се в град Варна, булевард Цар Освободител, 277. Чакаме ви!